Само ви напомням, приятели. Хак и лавер. Линк долу в описанието. Напомням ви от видеото, което преди 25 минути качих, половин час, да пробваме хака. Уникално е. Лавера го изпих още преди. Изгледай видеото. А сега просто мога да кажа уникални напитки. Криската и Анди Студио си заминаха преди половин час. Така че няма как. Така ви живота, брат. Това е. Но, знаете едно от мен. На 15 септември ви чакаме на Мол София, етаж 1. Ще има фен среща с нас, Криската и мен. Така че, абонирайте се за канала, линк долу в описанието. Чао!